В момента се намираме в салона по кинезитерапия на болница Свети Пантелеймон, град Плевен. В момента тук се занимавам с пациенти с различни диагнози, които са оперирани в клиниката по ортопедия и травматология. Тази жена е с оперирана по повод дискова херния. В момента провеждаме курс за стабилизиране на мускулен курсет на гръбначния стълб. С пареза е на стъпалата, също аналитично работиме. Това момиченце е с детска церебрална парализа. Те идват пък амбулаторно от къщи, всеки ден пътуват и с тях провеждаме индивидуално по кинезитерапевтична програма. Имаме и други болни, горе също в ортопедията, също там раздвижваме, учим, обучаваме да ходят веднага след ендопротезиране. Тази жена, която в момента излезе, тя първата става направи тук, беше при нас, след това сега втората става, пак при нас, възстанови се. Хората провеждат при нас лечението си, доволни са. Случаи много имаме, пациенти след дори травма тежка, имахме многофрагментни фрактури на коляно, на тазобедрена става, които след няколко курса, естествено под ръководството на нашите лекари, доктор Йовчева и доктор Иванова и на мене, нали, аз съм кинезитерапевт и колежката, която на момента не е на смяна също. Много добре се възстановиха, ресоциализираха се, някои от тях вече си ходят на работа. Също дечица с бебенца, мънички работим, които са съвсем от месеци започват при нас лечение. Съжалявам, че в момента няма, но те след обед ни посещават. Също много добре така се възстановяват. С различни диагнози приемаме, с инсулти също пациенти, след операция на гърдата, лимфодренажни техники правиме тук. Просто най-различни диагнози и най-различни възрасти се приемат при нас и се лекуват. Кинезитерапията, това е лечение чрез движение, т.е. с различни техники и средства, т.е. ето виждате с различни уреди и с моите ръце, с моите знания извършваме възстановяване чрез движения, които пациентите трябва да извършат аналитично, по специализирани методики и те се възстановяват. Програмата е комплексна. Електротерапия, кинезитерапия и винаги е комплексна. Тя се изписва от лекар-физиотерапевт и пациентите провеждат първо физиолечението. Физиолечението има обикновено обезболяваща, тонизираща, стимулираща функция, докато тук вече ние работим за обем на движение, да възстановят за мускулната сила, да ги научим да ходят, да ги тренираме, да пазят равновесие, да балансират. Така че то е едно комплексно лечението. Много съм доволна. И от рехабилитаторките, и от лекарите. И въобще нямам думи. Кунка Кирилова се казвам. От Луковит пътуваме всеки ден. Вече трети курс правим с дъщеря ми. Тя е болна от ДЦП и след провежданото лечение тук, по-точно след физкултурното лечение и в физиотерапията назначените процедури, има подобрение, възстановява се леко равновесието и мога само това да кажа, че персонала тук се държи много внимателно с всички пациенти. Просто се очудвам как са в състояние да работят с толкова много хора и да бъдат толкова внимателни.